И така, здравейте от мен Nexus. Днес реших да направя нещо много по-различно, което дори аз не съм очаквал, че ще помисля, че мога да направя, както вие предполагам, но днес ще ви покажа един много лесен начин за преписване. Той се състои изцяло в един звукозапис, но преди да го започне този звукозапис, ви е нужно, са ви нужни две неща. Първото нещо, което ви е нужно е да имате точно това, което искате да го запишете, което ви трябва от един урок или някакво определено нещо, което да го имате записано на един отделен лист, какъвто и да е, след което отваряте Camtasia Studio. Това е второто нещо, което трябва да имате. Camtasia Studio, отваряте я, давате на Tools и Voice Narration. Може би повечето от вас си правили някакви смисъл. То даже е много по-лесно да си го, просто да си го запишеш на телефона и да си го слушаш така, директно на телефона си го запишеш. Но моят телефон, аз съм с Nokia 101, извинявам за това. Аз съм с Nokia 101 и моят телефон няма звукозапис, разбирате ли. И просто давате от тук на Start Recording. Аз сега няма да записвам нищо, защото имах, ето ми го, ето това ми е моят запис тук. Както виждате, слагам го. Слагате го записа, да и също го чуете. Ето го, това е записа. Ето, то в момента запиша права така. Да, това е записа. Давате на Use and Share, да. Ето тези, това все още веднъж ще се изпише. Но няма какво да се присядате, но най-важното е да го запазите ето с името, което го пише ето тук Untitled, е така Production Name Untitled. Давате на Finish, даваме на Yes и така, окей. Записало се вече, аз само затварям Camtasia. Така, отиваме там, където са ни всичките работи. Аз ето тук имам, ето тук са ми всичките записи на Camtasia. Untitled, да, ето това мисля, че да. Ето това е, след което просто трябва да си, но вижте, задължително е, ако телефонът ви не разполага с карта памет, просто можете да си го направите, да си го запишете. Но ако разполагате с карта памет с записвачка, можете просто да си го запишете, но ако не разполагате като мен с записвачка, просто си го слагате на карта памет, виждате. Само да си взема другата карта с памет. Така. Да, между другото да не забравя. Този клип е абсолютно забранен за родители и учители. Абсолютно забранен, защото все пак няма как, защото ако го гледа някой учител, поручи не знам дали може да разбере кой съм, но искам да разбира, но няма значение. Да. Всъщност би трябвало, мисля, че вече би трябвало да... Да, трябваше да се покаже някакъв звук, смисъл някакъв звук да бъде издаден. Ето го този звук и сега да, ето виждате, отваря ми се карта с памет. Какво пише? Да, видим ми SMS. Така, виждате, ето тук са ми всичките песни такива работи. Прехвърляте си от папката на Camtasia, ето записчето на мен Untitled. Прехвърляте си го тук. Аз ще дам на Cancel, вие просто си го слагате там. И това общо взето, след което вадите си картата с памет. Между другото, понеже сигурно знаете, че като си купувате карта памет, имате две части. Едната е самата карта памет малката, другата е нещо като, как да го нарека, джоб, в който сложите картата с памет, за да може да си го сложите в компютъра. На него, ако за първ път го правите това, ще ви изпише, че не можете да кажете това е, защото ще ви изпише, че Write Protected. Това е много лесно да се махне. Върху самото това джобче страни имате едно бяло, което се штрака и при него пише Lock. При мен е така направено, че от горната страна е отключено, от долната е заключено.
Да, така че ви трябва да сложите просто на там, на където е заключен, отключен, да не е заключен, след което просто после връщате картата си с памет. Ако не знаете между другото за Write Protection и тези работи, ако не ви е стало ясно, аз ще направя клипче в YouTube още днес, ще окача за какво стана въпрос. Така, най-вероятно ще го има и просто после пускате записа. Даже аз сега ще ви пусна един от моите записи, които съм ползвал, който вчера направих към 12 часа някъде. Също аз имам два записа. Само ще трябва да изчакам малко. Все пак, докато се зареди. Да, докато телефонът актуализира песните в карта памет, моля изчакайте, аз съм с Nokia 101, понеже ми трябва по-сложен телефон. Сега ще видите, сега ще ви пусна даже един от моите записи. Само да го намеря. Ето го. Това е един от моите записи. Вектор на водородния атом. Първо заглавие и започваме. Виждате как се чува. Това беше един от моите записи. Надявам се да съм ви помогнал. Ако съм ви помогнал, можете да харесате и да оставите коментар отдолу. Харесате Facebook страницата ми, за да може да получавате новини, когато качвам нови клипове и такива работи. И може би ще пускам интересите ми обществото. И може би даже ще може да направя някой друг метод за преписване. Урок. Надявам се клип ще ви харесало. Абонирайте за профилите ми в VBOX и YouTube. Също така влезте в групата ми за общи с геймплей игри. Надявам се клип ще ви харесало. Довиждане от мен, Нексъс, до следващия път и чао!